втора шампион. А на Тепиха вече излизат двамата финалисти категория до 97 кг. Джей Джей Макрей срещу Кора Магомедов, Русия. Макрей, го виждате на вашите екрани, е с шарено трико, с червено. Кора Магомедов е един от сериозните представители на руската школа в тази тежка категория. Втори световен шампион от паренството в Красноярск. Виждаме Тепиха след Закиря Гешлю в тежката категория. Кора Магомедов, който направи бум на едно от най-пишните паренства на планетата в свободната борба. Лошото е, че страничен съдя не виждам. И затова не почва срещата. Левон Александров, съдя екстра на категория от България, ще свири. Едва един от най-атрактивните съдии. Да. Безспорно. А главен съдя на състезанието е Янчо Костадинов. Арбитъра, който показва най-голям прогрес от всички международни съдии в света и много бързо прескочи всички категории. Ето го виждаме за първи път главен съдия. Малко нетрадиционно започва американския боец. Предупреждава ги двамата, Левон Александров. Все пак става дума за борба, а не някакъв друг спорт с агресивни удари. Петима български състезатели се опитаха да стигнат до финала в тази категория, като за жалост изпитваме криза доста дълги години. Нито един от тях не успя. И затова сме свидетели на чуждестранен финал, първият от програмата. В половината от 8-те категории имаме наши представители в спора за златото. Останалите 4 категории. Отличията от благороден метал ще отидат на чуждестранен адрес. Спор за третото място, Джейсън Робинсон от Съединените щати успя да победи швейцареца Шелер. Първа точка за руския състезател, 1-0. Между прочим, казвали сме го с Ричард Груев и друг път, че когато е в едно състезание по борба участват американци и руснаци, значи той е от екстрена категория, висока класа, безспорно водещи две страни, които диктуват модата в този атрактивен спорт. А на случая трябва да прибавим и силния турски отбор. Единствено иранците не пристигнаха тук за Дан Колов, доколкото разбрах от Георги Янчев, изпълнителния директор на Българската федерация по борба. Известно огорчение са изразили иранците, че наш отбор не е присъствал на техен международен турнир. Но според мен, дано са го разбрали, че при нас не е въпрос на желание. И все пак има финансови възможности. Иран е една страна, която дава 5 милиона долара годишно за развитие на борбата, докато тук се търсят постоянно спонсори. Първата грижа на президента на Българска федерация по борба Валентин Орлов след пристигането вчера от Съединените американски щати, където той живее, с семейството си е именно намирането на спонсори за европейското първенство по класическа борба през май тук в София. Така, след кратка лекарска помощ за Магрей, след като продължава, 1-0 води Кора Магомедов. Много бързи си и двамата за тези 97 кг категория. И сега видяхте как се опита да го контратакува американеца, но Кора Магомедов се измъкна. Сега отново американеца го хвана за крака, да видим какво ще стане. Нагледно илюстрирате думите си. Да. В подходящия момент Павлов захват
фаул захват, непозволен на кръка направи американеца. Това не обягна на Левон Александров. И ако се върнем малко назад, ще видим, че тези двамата се борят с по-голяма бързина, колкото не е по-леките от тях. Пред мен и двамата изповядват атакуващия стил. И затова динамиката на тази схватка е по-голяма. Наблюдавах някои от срещите на Руснака по пътя към финала. Там просто нямаше противници. Тук обаче не е толкова лесно. Американецът ще бъде поставен в партер. 16 секунди има до края на първата част. Достатъчно време за атака. Американският треньор успя по някакъв начин да предаде на Джей Джей Макгрей, че има 16 секунди до края. Традиционни участници са руснаците и американците на Банков, това е хубаво. Се пазва карати нашия турнир. Я не мога двамата да се върят точно как трябва да застане. Понравя се този етюд на залата. Да. Добра защита за Макгрей. И времето изтече, така предстои една 30 секундна пауза. Курмагомедов води с 1-0 в финалната сватка до 97 кг срещу Макгрей. Виждате в шестбойща глас, в малко в ляво е Анатолий Белоглазов. Не може да се каже дали схватките без прекъсване от 5 минути или тези 2 по 3 са по-атрактивни. Мисля, че големите първенства тази година ще бъдат някакъв лакмус на интереса и на зрелищността. Същото мнение обаче на специалисти, на треньори, на състезатели е, че би трябвало да не се правят толкова често смени в правилата, а просто да речем да мине един олимпийски цикъл и тогава, каквото не е било точно, да бъде променено. А сега всяка година трябва да се променят и начини на тренировката, защото вече една сватка трябва поне една минута повече. Стара болка на световната борба. А сега е интересно какво ще стане. Мисля, че руският борец няма да пропусне шанса си. Показа по-добра класа в тази комплицирана ситуация. И сега на носа не през нос, но носи още една точка и вече 3-0 води Курмагомедов на Макгрей. Като компютър е руският борец, точно каквото му трябва, колкото му трябва в този финал. Без никакви рискове. Да, без излишно разточителство в техника и импровизация. Целта оправдава средствата. 3-0, минута 48 секунди до края на редовното време. Макгрей трябва да тръгне в банк, ако иска нещо да промени. Не изглежда така агресивен и така уверен в себе си американецът. Курмагомедов е възпитаник на школата в Махачкала, но е привлечен в по-късно да тренира в Москва и защитава цветовете на Русия. Той е един от състезателите, които руснаците успяха с по-големи оферти при разпадането на Билетски съюз да привлекат под знамената си и да направят един много силен бот. Това атака на Макгрей, но пропусна момента да фиксира точка. Сега вече преимуществото е за Руснака. В
според мен няма да пропусне да печели още една точка. Ето го. Момента, в който се атестира 4 на 0. Трябва някакво чудо да се случи, за да пропусне да запише успех в турнира Данко Тура Магомедов. Още повече, че до края на ставката остават около 20 секунди. Жалко не успява да защити претенциите си Макрей, Джей Джей Макрей, който обещаваше с началото на схватката да създаде много затруднения на световния шампион от класмяр 97. И така, победител категория до 97 кг Тура Магомедов, Русия, който се наложи с 4 на 0 точки на Джей Джей Макрей. До края на нашия репортаж по всички положения ще ви покажем финална категория до 63 кг между Серафим Барзаков и турския състезател Харун Доган. Искам от сега да ви кажа обаче, че до края на нашия репортаж ние няма да имаме възможност да научим име.